Както винаги се вълнувам, когато откривам всяка една година и всеки един семена на фирмата, защото фирмата поставя своето име пред вас, за да ви докаже действията си, поведението си на този семена, че фирмата ще бъде към вас лоялна, коректна и канейки фирмите, с които ние работиме, ние сме сметнали, че предлагаме най-доброто, което може да се предложи на българския пазар за отглеждане на вашите земеделски култури. Фирмата има развитие, има амбиции да бъде една от водещите фирми за консултантски услуги и търговия за препарати и семена в България. След една година да се срещаме и да кажем да, наистина реализирахме това, което си казахме, което се научихме на тези срещи. Of the children, yeah man, ting-a-ling-a-ling-a-ling.
Watch this. What a world, what a place to be. See the people everywhere. The pain of nations. I tell you, Mother Earth needs the help of all the children of the world. A revolution. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Oh, you hear the voice of the children? Yeah, man, ting-a-ling-a-ling-a-ling. Watch this. What a world, what a place to be. So many people. Дами и господа, всички вие днес видяхте две чудесни момичета, изрисувани с символите на пестицид и с логото за по-пълни силози. Вие станахте свидетели на самото рисуване на тези момичета. Тези от вас, които през този сезон, в тази кампания на пестицид са отличници, ще имат възможността следващата година на този семинар лично да изрисуват момичетата. Дами и господа, вашите аплодисменти за новите лица, новите тела, новите билбордове на пестицид. Love is the answer in paradise. Revolution. You love the one another and love your brother. You love the one another and love your sister. You love the one another and love your mother. You love the one another and love your father. You love the one another and love your brother. You love the one another and love your sister. You love the one another and love your mother. You love the one another and love your father. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. Here we go. Here we sing. It's revolution in paradise. For the children of the world today. Сега само да ви кажа, че тя ми се обади и ми каза, виж какво, тази вечер съм поканил най-известните, най-обичаните хора. Искам тази вечер да бъде неповторима за моите хора. И не всички обаче имат възможност. Ти можеш и да дойдеш и да ги опаткаш всичките, които не могат да дойдат. Викам, само казвай, давай списък. Se rodi, o ljubavo devojče, od Makedonče. I srce zapej oči, i duša za obit započi, i ljubav odnovo zapoti. Ci respira, mi spostate, lasciate